Вижте днеска на каква туршийка сме. Вижте каква е хубава. Рибки. Рибки, приятели. Чушки. Зелени домати. Руйнали домати. Страхотна туршийка, гледайте я. Аха. Туршийка само за рекийка. Айде, живи и здрави от мене. Виж какви хубави руйнали доматки. Лелей. Ферментирала туршийка. Само с солчица. Страхотно нещо. Туршийката, която е много полезна. Това е туршийка, а не да се правят с изкуствени работи, с оцет, с разни работи. Ето това е самата истина. Айде, живи и здрави от мене!